Хей, хел. Чук-чук, Роузи, мила! Аластър е тук! О, Аластър! Не знаеш ли, че е грубо да идваш при дама без да кажеш? Не съм приготвила нищо. Хо-хо, моля! Няма нужда от подготовка за мен. Просто идвам да ти кажа добрите новини. О, добри новини! Знаеш, че това ме вълнува винаги. Да не те задържам. Кажи. Сигурен съм, че знаеш за малкия хотел на Чарли и как аз им помагах. Разбира се, че знам. Да, аз напуснах. Ти какво? Виж сега, бях там година и нещо и след цялото това пеене и плачене се страхувам, че не виждам причина за присъствието ми там. Наистина не се доближаваме до... Аластър. Сладурче, тиквичке. Мисля, че това не зависи от теб, нали? Виждаш ли, и аз си мислех това. Но си мислех също и че сделката ни значи, че аз съм най-силният грешник в ада. Но ето ме с белек и счупен жезъл, който показва друго. О, стига сега, Аластър. Нали не мислиш, че да си най-силният грешник, който си, значи, че можеш да надвиеш виж ангел? Същият сладур си като в деня, в който се срещнахме. Не ми напомняй. О, но ще ти. Ти бе прекрасен младеж. Такъв хубавец. И голям джентълмен, ако бъда честна. Карвайки себе си, омайвайки тези груби продуценти, преминавайки през толкова много, за да си звездата в собствено радиошоу. Тост за Ню Орлинс. Но ти бе и леко палав, нали? Винаги ще бъда впечатлена с това колко приготвен беше за всичко това, още от когато беше човек. Не мога да си представя колко ритуали ти е отнел, за да се свърже с другата страна, но щом чух гласа ти, просто си знаех. Ти си специален. Сега да ви видим. Обаждам се на вас, гласове от отвъдното. Желая да направя сделка с вас. Защо се свързваш с мен, човеко? Да кълнеш? Да дадеш? Да научиш? Нека да прескоча до важната част. Знам какво чака мъж като мен след смъртта, но не желая да съществувам като измъчена душа в ада. Желая да си осигуря място сред най-големите демони. Желая да продължа забавата си. Вау! Това е ново. Казвам ти, душа като твоята трудно се намира. Мога да ти осигуря сила повече, отколкото човешката ти главица може да си представи. Най-силният грешник в ада, но първо трябва да направиш нещо за мен. И докато не го изпълниш, душата ти ще бъде моя. Имаме сделка. Доста забавно, че на следващия ден умря по най-забавният начин. Сгрешен за Елен и застрелян, докато криеш тяло. Просто перфектно. Толкова иронично.